името на Господа. Защото името на Господа е свобода. Името на Исус Христос е верен. Името на Исус Христос, халелуя, е всемогъщ. Тази вечер ти ще разбереш, че има един жив Бог, който може да промени живота ти. Има един жив Бог, който може да ти дари, халелуя, с ново начало. Може би много дълго време се туткаш насам и натам и се чудиш кой път да хванеш. Но искам да ти кажа, пътят на Господа е един. Защото сам Исус Христос казва: аз съм пътят, истината и живота. Той е този път, който наистина ще те доведе до истината, до познаването на истината. И истината ще ти направи да бъдеш свободен. Нека слава да бъде на Господа. Халелуя! Нека наистина да бъдем радостни и щастливи за това, че Христос е тук. Той е тук, знаеш ли какво? Защото ти си изправила, за да видиш, халелуя, Неговото лице. Той е тук, за да може наистина да покаже своята си сила и своята си мощ за тези, които са немощни, за тези, които са слаби. Защото Той е силата, Той е всемогъщата сила, който може да дава начало на живота ни. Слава да бъде на Царя. Нека да пеем, нека да бъде празник за нас, нека да бъде наистина едно ново начало в живота ни. За това, че Христос е тук на това място, за това, че тази тълпа, която сме всички ние сме си една определена цел, да възрадваме сърцето на Господа, за да види, че Господ, халелуя, тази етнос, която е отхвърлена от всички други останали, халелуя, нации, като роми, ние сме отхвърлени от всички нации, от всички други държави, но знай го, братко и сестро, че Бог е този, който никога няма да те отхвърли като народ, защото Той не вижда на нашата кожа, Той не вижда на нашите лица, Той не вижда на нашия начин на обличане, но Той вижда директно в нашите сърца. Халелуя, отдай слава на Господа, ръкопляскай за Царя. Халелуя, може би си казваш, какво служение сте, ако ръкопляскате? Ако дойде Първанов или ако дойде Бойко Борисов, всички хора започват да се изправят и да ръкопляскат. Те са човек като теб и мен. И искам да ти кажа, че Христос е Бог над боговете и Цар на царете. Затова винаги и всякога заслужава да му отдаваме слава. Винаги и всякога заслужава да му се покланяме, защото Бог е този, който остави небесното царство, дойде, проля своята си кръв заради теб и мен, дойде и те изкупи всички онези грехове, онези беззакония, за да може ти да станеш праведен. Праведен стана неправеден заради тебе. Искам да ти кажа, че ние сме тук с една определена цел, да се радваме присъствието на Бога, защото само в присъствието на Господа ще намериш изцеление, само в присъствието на Господа ще намериш свобода, само в присъствието на Господа ще дойде наистина уникално спасение в живота ти. Ръкопляскай за Царя. Халелуя! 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 Колко човека знаят, че Христос може да ги изцели? Колко човека знаят, че Христос тази вечер може да ги изцели? Не да вярваш с плътта си, не да повярваш с ума си, но сърцето ти да вика към Господа. Сърцето ти да вика към Господа. Халелуя, да кажеш: Господи, аз вярвам, че мога да бъда изцелена. Аз вярвам, Господи, че мога да бъда изцелен, защото Ти си същият Бог, който си бил в древността. Ти си същият Бог, който изцелял. Господи, в това време, когато си ходил помежду тълпите, Ти си същият Бог, Божия Бог, който си не променеш. Слава да бъде на нашия Спасител. Халелуя. Дали с музика, дали без музика, ние ще извършим делото на Господа. Ние ще се радваме присъствието на Бога. Ние ще пеем всички заедно за Господа. Може да пеем само алелуя, амин, но ще въздигаме името на Бога, защото Бог е велик, защото Неговото име е, халелуя, славно име, име, което дарява живот, име, което спасява, име, което обновява умовете ни. Искам да ти кажа, може би си казваш: ако приема Господа, ще загубя моята си радост. Може би си казваш: ако приема Господа, ако стана вярващ, ще стана някой, халелуя, консервиран човек. Но тук съм да ти кажа, че ако приемеш Господа, ще приемеш нов живот. Ако приемеш Господа, ще приемеш нов живот. И тогава твоите деца и твоето потомство ще растат по един нов начин. Халелуя! Ще растат в Дома Господен. А в Дома Господен наистина стават уникални служители. В Дома Господен стават деца на Бога. Отдай слава на Царя. Алелуя! Халелуя! Никога няма да се уморим да викаме към Господа. Никога няма да се уморим да говорим за Господа. Защото Господ казва: елате такива каквито сте. Може би си бил крадец, може би си бил алкохолик, може би си бил затворник, но Господ те иска такъв какъвто си. Той е този, който има грижа
Божията, за да те усъвършенства и да те приготви за всяко едно добро дело. Искам да ти кажа, че старият човек, който съм бил аз, халелуя, няма да свидетелствам за мене си, но искам да ти кажа, че бях, халелуя, не вярваш човек, както някой тук, които още не са познали Господа. Но когато Христос дойде в живота ми, искам да ти кажа, че Той промени начина ми на мислене. Дойде Христос, живота ми промени сърцето ми. И Господи, Господното Слово казва, ще взема онова камено сърце, сърце, което мисли само зло, и ще поставя сърце меко и състрадателно, сърце, което да бъде готово да помага, сърце, което е готово да показва не човешка любов, но Божията любов. Божията любов не е като човешката любов, защото Божията любов не търси своето си. Божията любов не иска да покаже себе си. Божията любов ни казва, аз дадох, аз направих, но Божията любов е тази любов, която се нарича агапе любов. Ръкопляскай за царя, ръкопляскай за царя. Днес ще стане нещо тук на това място. Ще стане нещо тук на това място, защото Господи, Господната сила е тук. Алелуя!